Имаме проблем с багажа. Приключението започва. Welcome to Valhalla. Честито, спирачката ми е додолу. Тук е много уютно и топличко, но навънка е бедствено положение. Прескочи кубила. Скоро стря тук направо. Пау! Правим кръгово в момента и вече не са доволни. Дай! Давай! Ако може пак да се събуди върху лака. Събуждаме се с много приятна изненада. Според тебе колко ни е шанса за оцеляване? Къде са хобитите? Ние сме в паната Нарния. Добро утро, пчелички! Днес е ден първи от спортния лагер на Белмекен. Отивам до града да взема няколко застрашени гларуса с мен. Другата част тръгват от София, от Варна, от Пловдив и така. 11:30 трябва да сме на хижа Старина, мисля, че така се казва, защото пътя нагоре до базата бил отвратителен, високи коловози, много сняг, но тепърва предстои да видим. Затова вземем най-надежния избор, Grand Cherokee 2007. Ако това не може да избута, лошо, ще катерим пеш. Така, след като проверих 6 пъти дали съм изключил всичко, дали съм заключил връзките, е време да потегляме. Проблема е, че сме 5 човека в този танкер, а само това е моя багаж. И още една чанта от града ще взема. Ко правим? Дано другите да нямат толкова багаж. Много страшно почва деня, много страшно. Качвам се в колата и разбира се тръгва радиото, някаква ясновидка. Колко ясно вижда не знам, но не е видяла календара, че не е 1 април. И вика честит 1 април, не забравяйте да се пошегувате, но в рамките на нормалното. И аз стоя и викам как 1 април, ние трябваше вече да сме горе и да тренираме. Аз си отворих телефона, за да видя календара. Викам, пуста, аз обърках всичко, не съм добре. И гледам 27. Бах тия ясновидци. Не знам, ми е много рано. Това от среща. Слънце ли е? Луна ли е? Какво е? Не знам. Слънце ще е. Ало? Що ти звъня тук? Не знам. Ама не знам къде ме праща. Как се води улицата? Аз да не съм таксиджия. Започваме с приключенията. Проблем. Имаме проблем с багажа. Сега отваряме и почва да пада. Махни тия якито махни, да не го закачи. Добре. Май те стои. Ай. Опа! Айде! Приключението започва. Минаваме само да заредим. Дори не знам къде сме, в някакво село има страхотно. Остава, бе. Бухтичките, а? Не забелязах се, бе. Виж как са слагали обозначение да гледаш, защото няма път, не знаеш къде е пътя. За коти този джип, той е много голи. За коми, ей го, само знаеш как ще имаме сме така. Таван гуми и лягали да спим всички. Welcome to Valhalla! Айде, картера падна, отзаде оставих. И аз се покажи и виж, оставам ли черни следи по това? По снига. Добре, че сменихме амортисьорите, 9 бона за амортисьори. Не има закон. Майко, гледай какво става. Честито, спирачката ми е додолу. Умълчахте се. Както виждате, настанихме се вече. Проблема е друг. Проблема е, че тук е много уютно и топличко, но навънка е бедствено положение. И най-вероятно ще трябва да слизам с джипа да вземам хора. Как ви е гледката? Ехе, много добра. Има малко светлина в края на тунела. Така, след обяда взимаме една кратка пауза, малко да слегне храната и почваме с борба. Имаш оръжие от тук. И пак си се смея. И застани по неговия начин. Айде. Да.
Добре. Добре. Давай. Давай, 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 бързо, бързо. Давай. Трети клас, прескочи кубила. Скоро стря тук, направо. Пау, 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 пау. И не забравяй, хубаво, таза, вкарваш. Не, Митко, не само с една ръка, тая дръж кръста. Врата, кръста, ръката, не забравяй с тази ръка, да, с тази му държиш кутата. За да не се бъркаш. Ето, оп, и още мога. Давай, тепай. Добре. Давай. Си откачени. Айде сега на обратно. Старт. Давай. Изкарай до края, давай, още малко. Дай. Добре. Браво, бе. Браво. Нищо не се чу и не го докосна. Добре. Не, кълбо, не предно салто. Ко правите? Ко стане? Добре. Оп. Добре, бе. Хвърли се малко. Не, просто забрай кълбото, иначе е супер. Добре. Нашия човек взе топката. Ден първи, тренировка първа, борба, техника, кълбета, мятане. 2 часа, след което правим кръгово в момента и вече не са доволни. Дай! Добре! Давай, трябва да вкараш рязкока, давай, браво, дай. Айде смяна. Ако може пак да се събуди върколака и да ми посочи своята жертва. Върколака. Да ми посочи своята жертва, че пак не видях. Добре, може всички да си спинкате спокойно. Добро утро, ден втори от Белмекен. Събуждаме се с много приятна изненада. Първо, че има страшно много сняг. Ама адски много сняг. И второ, тока спря. Бедствено положение 448 започва сега. Стоянчо си ми зъбите с фенера на телефона. Чакай, няма снимам, че май стере. Дале, така. Къде си е Стоянчо? Вече електрониката. Тръгна ми кафе машината. Майко хора, това е най-великото нещо на света и това не е реклама. Така, след малко отиваме да изкачваме зъбчето. Доста хора ме посъветваха да не го правим, че не е добра идея, защото имало над 2 метра сняг. То не знам дали се вижда. Разбира се, че ще го направим някакво стане и след 20 минути тръгваме. Стоянчо, според тебе колко ни е шанса за оцеляване да се качим до зъбчето? Сериозните боксери казаха, че нямаме шанс. Аз питах чата, към 70%. 80% е супер, бе! Даже не мога да разберат какво се притесняват. Просто колата ми е тук долу. Пада ни покрива, от себето дали ще издържи. Майко! Ще говоря за риба без въдица. Намери ли го? Ай, тръгваме. Просто любимото ми е като ме питат, ама горе, дали ще има сняг? Не знам, дали ще има сняг. Има около
40-50 см натрупал сняг с нощи. Потъм до коляното вече. И так му тръгваме. Ние имаме доста нагоре. Там ще видим вече как е пътя. Дано не се изгубим. Качвал съм се поне 10 пъти догоре, ама би трябвало да помня. Просто в момента положението е така. Така. Няма пътеки. Няма абсолютно нищо. Страшна красота. Просто ние сме в Нарния. Ние сме в ш**ната Нарния. Къде са хобитите? Ейхе. Майко. Това не е пътя, но аз знам по-пряк път, който е само нагоре. Толкова надясно. Ти се взима. Подинавай, човек. Настрани, ама. Косо ще го вземем, момчета и момичета. Надолу лесно, само се отпускаш. Отгоре не ли? Много бързо да минаваш да се надолу. В септември. И колкото на никой да не му се вярваше, стигнахме до върха. Зъбчето, дами и господа, лесна работа. Честито, аз правя видео. Не мога повече, не мога! Слизаме. Много по-лесно, много по-приятно. Направихме някое друго салто без да искаме, но сравнително добре. Прибрахме се, хапнахме много хубаво обядче, мусакичка, пилешка супа, уникално, много хубаво. И сега е време за час и половина дрямка преди бокса. Навънка се скрежи здраво, много е хубаво. Айде, Стоянчо, лекаш се, видим след час и половина. Лека.